Tarzan Studio. Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Ja ne ti daj na taža, baš ja le narikam.
дъжде и нека е благословен с това, че теб те има на света. Да бъдат пълни твоите дни със здраве и с приятели, а пътя ти огран от любовта. Да вдигнем чаши днес и за това. Да бъде всеки следващ ден рожден с приятелите верни споделен и с вярата, че най-доброто всъщност предстои. На твоя ден рожден пак да си с мен и заедно да бъдем още много дни. Say
ентузиазман, какаро ми упреваз дингазман, меро мјаса ме успинава, прогресиринава, докажи нама, какаро ми коредост објазман, какаро ми упреваз дингазман, меро мјаса ме успинава, прогресиринава, докажи нама. Me da tu sa falina maman, me da tu sa gordina maman. Amen si am nai nai nai, nashti abina mingi kopsik no nai. Нашият герой, най-голямата ми гордост, татината слабост. Ще пораснеш, сине мой, ти си нашият герой, най-голямата ни гордост, мамината слабост. Пемзи, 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 на тати си момчето. Фемзи, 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 на мама си сърцето. Фемзи, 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 на тати си момчето. Фемзи, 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 на мама си сърцето. Дядо Февзи името и на баба слънцето, най-голямата ни радост, първото ни внуче. На дядо Февзи името и на баба слънцето, най-голямата ни радост, първото ни внуче. Февзи, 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 на тати си момчето. Фемзи, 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 на мама си сърцето. Фемзи, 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 на тати си момчето. Фемзи, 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 на мама си сърцето. Thank you.
искам само ти, кола за ти благодаря. Днес се събудих и съм жив, милостив си, справедлив, Господи. Вярвам в Тебе, Боже, ще пея само за Христа. Боже мой, благодаря Ти, че покрит съм от благодата. О, Боже, благодаря за моята жена и за моите деца и за целия ми живот. Боже, благодаря за всичко, което ми даде, Боже, просто благодаря. Сега в мен роди се радостта и опознах аз любовта Ти. На всички казвам, Боже, аз сега ще Те следвам всякога, Господи. Вярвам в Тебе, Боже, живота ми Ти промени, Исус. Днес се смисъл Ти в небо, радост блика в моята душа. Исусе, Татко мой, живота ми Ти промени, Исусе мой. Днес се смисъл Ти в небо, радост блика в моята душа. Смирен на колене пред Теб стоя и искам само тихо аз да Ти благодаря. Днес се събудих и съм жив, милостив си, справедлив, Господи. Ще Те хваля, Боже, ще пея само за Христа. Боже мой, familia, si tu modo meste, bussi zorale, o agi signeste, e la ce manusenghe, chere la la cipe, e canilenghe, chere na canilipe, mi familia, si tu modo Pusi zorale, ola ci cicneste. E la ce manusenghe, chere la la cipe. E canilenghe, chere na canilipe. Delen de va sa stipe,
era ce se ecrane se haide. Sare chane na ne romane, na yo borotno, ona isu zo predpriemaci, so i sile firma Rafi Group. Haide, Dani Ruse!
Уважаемые дамы и господа, сели гости и брати, Европа Гранзия Максон Барти участки, а то в данный гал для нас и главное заведение, то вас и стало ресторан Пимперио, собрал то, да, добрите на историю, готовы с эмоцией. Видите, сели гости и брати, уважаемые дамы и господа, а я вас и че се чувствую добре, от тут на свете всичко зависи, а вас от брата национално горизонтално вертикално участие, като националната посадка, която се нарича Веселие. Едни преди са ходни мигове, както и моменти са печатани, лично от нас са ходните оператори и на уникалния фотограф. Аплодираме силно най-яките! Всичко се предава лайв нова телевизия! Спираме капките! Лайва е само за един страхотен джентълмен, той се нарича Виктор! Аплодираме силно! Уважаеми дами и господа, скъпи гости, братели, повода, който ни събра тук, е този страхотен ивент, който стана на една годинка, той се нарича Виктор! Нека не забравя, че очакваме всички ваши аудиомузикални желания и пожелания, както и капризи, а те ще бъдат изпълнени на 100%. За това сме ми гости, братели, поръчвайте, ние за това сме тук. Нека спрете на нас страхотно шоу и участие. Лично чорбашините, любезните знакоти, домакини, благодарим на всички вас, които уважите това тях да прекажем събитие. Една годинка, страхотен уникалния Виктор. И нека си ми гостя, брати, уважаваме, дами и господа, на ход се развълнуваните страхотни родители, Даниел, както е Веси, но нека подираме родителите Даниел и Веси. Някой да вземе Вики тук, тази песен. Е за вас, някой да вземе Вики, аз със едно пътна. След както минал така и Весито са тръгнали по тяхния страхотен невероятен пореден жизнен път, помислихи, повярвайте ми, никога, никога да не се разделят. Съвкупно семейство, това ще ви аплодираме. Силно! Да ви жив и здрав, невероятен страхотен павълник Виктор! Колко червени рози ще носи като поредното предаване на Ергена Виктор, нали го помните? Уважаеми дами и господа, откриваме танца от обостатка, заповядайте! Толкова страхотни дами, кавалери, атакувайте! Нека подкрепим страхотните родители, семейство, наше ви съвкупно с Весито, както и Дани Данаю! Oh,
Thank you.
ćemo okloni za Sašo Kliste, malo specijalno. Сия очарователната сграда, разволувана мама. За всички гости, брати, очакваме една чудо гостатка. Очакваме и мир, чуване, здравие. За хитовете, за неговото семейство.
И за Юлето много специално. За Града и Границата. Ай, машина! Добрите нещорите,
Vidi ga uzme mi dame i gospoda, namalja malko vrote s mene, kajto klimate ritama. Главни камо сте готна маса, маса за уважение. Лично за право българско, лично за най вредно разведник да е жив и здрав. Не вредно е страхотен Виктор, уникалните родители. Данил, както и Весито. Предизвикаме всички на нас страхотно кръсно право българско. За всички гости, брата, нищо да да върбам, баба Желка. За двете родителите на Весито, Иван и Минка. Дядо Иван и баба Минка. Да ви жив и здрав дука, да ви радва. Родителите на Весито, дядо Иван и баба Минка.
за вашето време, стъклата овация бъде спърти, лично от Вим Басата. Господин Сенко, човател, му са първи. Страхотна дъщеря, която много-много листва на всички. Лично от Татяна, уважаеми дами и господа, Татяна е в Ирландия. Лично на лайв праща 500 паунда, нека я аплодираме. Най-вече на рожденника. Най-страхотният племенник Виктор и всички. Аплодираме Татяна. Очарователната сестра на Данил, дъщеря на Върбан. Леле Татяна! Съответно здраве и щастие късмет за един страхотен джентълмен, той се нарича Виктор, рожденник е. Съответно тя и каза песничката на Виктор, е това кефи Виктор, голям пича Викита. Лично от най-страхотната леля Татяна от Ирландия. За несравнимия племенник Виктор. Жив и здрав си ме, каза Татяна Данела за тебе, приятели. Лично това сега да се стави Ирландия, Татяна! Тази вечер няма всички на крака. Съответно съпруг за всички. Отпусти се малко, а на здраве и да ни е
Продължаваме, дами и господа, Виктор. Следващия участник в Ергена. Много рози ще дават червени. И така преди раждалото да надяваме се най-сладката торта, дигаме приятелите, най-щурите. Вадиме твата пистолета, надяваме се готови за емоции и парти. Залната на здрачен ресторант е сега. Уважаеми дами и господа, Империал е най-важното, най-страхотно заведение. Изкривяване. Ah,
Сега тече се градуса, ще бъде на 100%, както или 1000 за мен. Върнете на изтурите, казахме, приятелите! Пръсни са ми парите, чисти са ми ръцете. Ами са ваше аудио. Стой, бебе, за най-добрите. Я Мерцеде. И за черния кошмар. Си ти, АМГ, той не се страхува. За черния кошмар на Банко, Мерцедес, АМГ. На войната стата, са 6 и 3, АМГ и РСМ. И ДДМ6, и кремал 109, и братко Банко на Вани, памата братя, шампионите. Като тях няма втори мандерманци, най-яките боксиори. Ето сейчас и само из-за тобой, то очакваме и Миша! Този стас, назад, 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 come on, come on, come on, let's go, let's go, тик-так, yes, тик-так, yes! Сет кога позавявам Манги за тебе. Всичко най-най-най-най-най. Ту-ту-турба, а ту-турба, ту-ту-турба, yes, а ту-турба, ту-ту-турба, yeah, а ту-турба, и ту-ту-турба, турба, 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 а пичка, пичка, бине, сус, сус, а пичка, пичка, бине, сус, сус, а пичка, пичка, бине, сус, сус, а пичка, пичка, бине. Малко вземи за Маги Розденичката, тук на този страхотен ден, 29-ти Маги. Ви съм продуцент на Жоро и компанията. Пъти се тега в смигната Штура Весия. Яките машини. Уникални страхотни, уважаеми дами и господа. Леди се вземтаме, мадам за месиво време и за уникалната, надявам се, най-сладка торта на уникалния Розденик Виктор. Ще приканя страхотните родители на най-добрятната украса, сътворена от Теодора. Happy birthday, happy birthday. Пускаме го още веднъж, нека запалиме страхотните свещички на уникалния рожденик Виктор. Happy birthday. Снимаме, аплодираме силно, силно! Happy birthday. Една годинка, Виктор! Здраве, щастие и късмет! И на най-страхотните родители, Даниел, както и Весито!
И така, минутка за Виктор. Това е нова трава еспаньола. Махна с опашка, като кажеш о. Минутките за Виктор. Нова трава еспаньола. С неговите любими песнички. Като каже му. Това е нова трава еспаньола. Махна с опашка, като кажеш о. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, братели, сега е момента, който иска да се снима с небратните родители. Уникалният едногодишен рожденник Виктор. Сега е момента, заповядайте, съответно ние всички заедно. Небратни снимки с страхотните родители. Уникалният рожденник Виктор. Сега е момента. Запечатани спомени моменти. Съответно първо най-близките хора, тя добави. И всички гости и приятели, заповядайте. Една годинка, Виктор! Сам-сам, кули-кули-кули-кули-кули, рам-сам-сам. Арам-сам-сам, арам-сам-сам. Кули-кули-кули-кули-кули, рам-сам-сам. Арам-сам. Заповядайте най-добрите снимки, спомени моменти, сега е момента. Запечатани моменти с неразумените родители, уникалния догодишен рожденник Виктор. Сега е момента, атакувайте! Печатани моменти на уникалната на страхотната фото студио Тързан ТВ. Качество, класа. Go, go.
Michael de Nesta Gotte, Malo Pavanik, Victor, заповядайте снимки. With lots of music, videos and extras. Сега е момента. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. Мамо Веси, готов ли си? Едно, две, три! Аплодираме силно, силно! Една годинка, уникал, нестрахотен джентълмен! Виктор! Силна другата рожденичка, отново единствено само за Маги. Аплодираме силно Маги, най-страхотната, една уникалната рожденичка. Маги! Много любов!
която благодарност си я бъде смете на магиста, която е българка до нея. Невероятният спътник в живота. И така, уважаеми дами и господа, невероятните родители, ще минат през всички вас. Каза Върбан лично за сватанаците, лично за Иван и Минка, един нахакан гиче, близко от оркестъра.
Лисът за 115 сте Лозарския. Лисът Бърбон. А вито вече има МЦЧ класа РС7. Чане Косларва Виктор. Yeah!
right beside me. Участие за всички влюбени, изпитващи нова чувство, започващо от стъпалата, преминаващо през стомаха и много пеперуди. Казвах си от тогава, всичко се обърка. Нито скал, нито ям, нито смисъл и места. Жива съм, но седна съм мъртва. И за кое добро държи, до мене да лежи, след вечеря отложи. За кое добро не знам, живееш с нея, но си сам. Аз съм тук, а ти си там. Не си ме давай, чули. Моля те, ме не целувай, сладко следно. Малко му и аз не знам, кое е вредно. Моля да се лежи. Изпратил вече Виктор да спи. Врамен за Сарона Розданичка и всички гости и приятели. Лично страхотния продуцент Жоро. Yeah.
Здравейте сте, приятели! И ние приятели сте, родите музикални визитки за най-страхотните родители, нищо от Мишо. И нега продължаваме за най-щурите на танцовата площадка. И най-страхотният персонал. Ресторант Империал. Лично ваше аудио. До пета. Видяхте ли къде е топчето, бе? Тук има, тук няма, взето, взето. Мене моля, ти мадам, мене мога, а е сам.
ще се жене, коя да си взема, голяма дилема. Първа и втора, трета, четвърта, накрая ще хвана някоя търка. Пета и шеста, седма и осма, може и хубава, може и грозна. От всичките взима, на всичките дава, какво да направя, как я се остава. Искам да се женя, коя да си взема, Анна Мария, Лена Маделена, Габи Габриела, Симона или Женя. Ергенета! Да мама Веса и силни аплодисменти за мама Веса! Когато възникавате визитки за една верните на историята. Зоната е здрача. Дами за нас не готи да вече ровете лично от Веси! Ха!
сега ви обича да рисна от вас си. Папира тюпана на Дордола. Специално за Тенди Асиров. Айде да ги се раша. Ах, на ти си елка Дордола. Ако приятелите, Алексей и компания, здраво! Музика от душицата, бъдече пенде и ти.
Thank you.
приятели, за мен сте гадни приятели, само за Дани. Една поредна лудница! Готови ли сме? Айде да видим тези галбарници, моля да свирят тази вечер. За майсторите, фиша! Thank you.
песно Матрика. Вижте дядо Варван. Дядо Виктор Варван. Именика. Песно Матрика. Калашник срещу базука, нали? Калашник срещу базука. А то я калашника, калашника румен. Thank you.
стрегати се, на стрегата опасно со сранос, како преси! И се тоа обанди всички гости приятели, со тази любов за емоции! Смирате добре както и ритъва! За мен, не вредите! За вас. Ама баш на ти,
ama vedo buș, ama vedo buș. Yo Lord, I'm out of control, I'm out of control. I'm thinking of you, but now you are gone. Observați-o că tazi Maria!